Село Борино се намира на 1140 метра надморска височина в западната част на Рофеевата планина Родопи. То е разположено в котловина, която е сякаш огромна черга, изтъкана от ръцете на боринчанката. Цветовете в нея са взети от природата, зеленото от картофените ниви и обширните ливади. Кафявите нишки са многото горски пътеки, водещи до места непознати за човека. Борино е пример за етническа толерантност, където живеят като съседи турци, българи мохамедани и роми, за които има поговорка, че са по-близки от роднина. Като общински център включва селата Ягодина, Чала, Кожари и Буйново. В туристически информационен център на Борино може да се види многообразната материална култура на 3 етноса – занаятчийски изделия, неповторими по цветова гама и орнамент тъкани, костюми и фолклора, съхранили древни черти и традиции. В инфоцентър Борино ще получите полезна информация за туризъм в Родопите. В информационния център могат да се намерят карти на района, картички, брошури, информация за настаняване, пътеводители. Освен това ще ви се предостави информация за интересните атракции в района. Тук ще ви посрещнат приятни служители, които са готови да ви дадат информация и съвети за вашата почивка, разходка, пеш или с транспорт по ваш избор до местните природни забележителности, разходка и пикник, пеша или с транспорт сред живописната природа. Да се докоснете до майсторството на местните занаятчии, инфоцентър Борино разполага с сбирка, единствената в района от местни тъкани, дърворазба и предмети от бита. Предлага ви възможност за закупуване на изложените предмети или директна поръчка към местните занаятчии. Мост Кемера представлява еднодъгов каменен мост, граден от ломен камък с настилка тип калдъръм котешка глава. Сводестият мост пресича река Дъмладере и е със светъл отвор от 32,40 метра, височина 6 метра, ширина 3,60 метра. Намира се на границата между 3 общини – Борино, Девин и Батак. Отстои на 15 км северно от Борино. До историческия паметник води стар коларски път. Проучванията, извършени от експедицията Родопи 2002 на Археологически музей Пловдив, категорично сочат, че в района на мост Кемера има добре запазен участък от трасе на стар, неизвестен досега в археологическата наука път. Въпросният път е част от древният римски път, свързващ Филипопол, Пловдив, с Филипи, близо до Драма, Гърция, който е минавал през Никополис Аднестум, римски град от късноримската епоха, близо до Гоцеделчевското село Гърмен. Древният път е бил изграден в края на първи век от новата ера, в първите години на завладяването на траките от римляните. Предполага се, че на същото място е съществувал римски мост, върху чието основи мостът е изграден в днешния му вид в епохата на 17-18 век.
В момента състоянието на архитектурния паметник мост Кемера е изключително тежко. Според местно предание, в основите на моста е издигнат повторно по време на османското владичество по воля на дарителя на средствата, дълбоко в основите му били зазидани жълтици, те при евентуално срутване на моста да има средства да бъде издигнат отново. Тази красива легенда е причината мостът да стане обект на многократни маниарски набези и нерегламентирани дейности. През последните 10 години са алармирани всички отговорни държавни и общински институции за критичното състояние на обекта. За съжаление, мерки не са взети. Продължават усилията да се намери финансиране за консервацията на архитектурния паметник, който заслужава да се види от всеки турист. Историческият паметник и околният ландшафт и близостта му до резервата Дупката със сигурност ще се превърнат в притегателен обект за природолюбители, рибари, туристи. Интересен е камъния мост, който се намира в страни на пътя от Борино за Доспат и съвсем близо до село Змейца. Той е двудъгов и е строен по време на Османската империя. При изграждането му е заимствана традицията на строежа на римските мостове. Предполага се, че на същото място е съществувал римски мост, върху чието основи мостът е изграден в днешния му вид в епохата на 17-18 век и фактът, че свързва двата бряга на реката с трасето на доказано стар римски път, мостът неправилно се нарича римски. Красивата гледка поражда любопитството и желанието на пътуващия по този път да поспре за почивка и да се наслади отблизо на конструкцията на стария мост и прекрасната гледка наоколо. Като истински архитектурен шедьовър от миналото, мостът е и едно съвършено хидросъоръжение. Втората малка дъга и паразитната ниша между двете дъги правят моста едно гениално съоръжение за окротяване на водата при евентуалното й прииждане, което пък предотвратява затлачване или отнасяне на нивите от към ниския ляв бряг на реката. За жалост и този мост не е пожален от иманярите. На много места личат на сила извадени камъни от вековната зидария с безумната идея да открият зазидано имане. Туристите могат да се възползват от построената тук беседка. Може да се ползва и барбекю, а в специални шкафове могат да се намерят разни подръчни инструменти, сечива и други, които да се ползват при нужда от туристите. Почти винаги тук може да се намери и нарочно оставена и консервирана храна за изпаднали в нужда. За живота на траките в Доспатския край говорят запазилите са до днес тракийски могили край село Любча и тракийското светилище на връх Виденица край село Змейца. В село Любча народната памет е съхранила спомена за тракийския певец Орфей с името на местността Орфенското или както още го наричат местните Орфиното. За римското владичество на траките в този край красноречиво напомня запазилият се до днес римски мост. Скрил в себе си вековните спомени, мостът гордо се издига над река Караджа-дере. По време на археологически разкопки още през 1976 година в гробна могила в местността Бърдото на километър и половина от село Любча е открит малък предмет от скъпоценен камък във формата на обожествявания от египтяните зелен бръмбър – скарабей. Световно известният български египтолог доктор Васил Добрев разчете върху коремната част на бръмбъра името на много малко известния египетски фараон Нептаурие. Могилата, в която е намерен скарабеят, е тъй наречената могила кинотав, което означава, че вътре няма останки от погребания човек, а се полагат вещи от бита, както и култови предмети.
Такъв тип могили се свързват с представите на древните траки за света, с вярата им в задгробния живот и безсмъртието на душата. Според египтолози и траколози, находката е доказателство за тесните връзки между древен Египет и траките, населявали тези места. Село Баротин се намира в западните Родопи, близо до язовир Доспат. Разположено е в локална равнина с средиземноморски климат, но поради надморската си височина не е типично изразен. Климатът е благоприятен за отглеждането на някои култури, не характерни за Родопите. От средата на 17 век селището е обитавано почти изцяло от юруци, горски пастири, които в началото на 19 век разпродават стадата си и мигрират в днешна Турция. Първоначално селото е спадало административно към община Неврокоп, днес Гоце Делчев, но със султанска заповед е прехвърлено към Пазарджик на 12 март 1787 година. Родопското селце, което по време на комунистическия режим е било недостъпно на гранична точка, сега живее нов различен живот. То е разположено около река Доспатска и нейните притоци – Караджа дере, Чавдарска. Надморската му височина е 1050 метра, което позволява отглеждането на разнообразни селско-стопански култури. Баротин е заобиколен с древни борови и смърчови гори с богат дивеч, богата флора и фауна. Край него любителите на историята могат да видят открита при археологически разкопки базилика, построена през 4-6 век. Мястото е знаково. Състои се от ранно-византийска трикорабна едноапсидна базилика с размери дължина 21 метра и ширина 10-20 метра. Тракийски култови ями, олтари, цистови погребения от 3-4 век, римска гробница от 3 век, рано-християнска гробница от 4 век, християнски некропол с погребения от 4-18 век включително. Паметникът е с национално значение. В близката местност Долна Бартина пък е разкрито тракийско светилище. Свидетелствата от археологическите разкопки дават сигурни данни за древните обичаи, бит и култура на населението – пръстени, обици, гривни, керамични съдове, монети и други. Забележителност е и намиращият се на около 12 км по течението на реката западно на Римски мост, който свидетелства за връзката между Централна Беломорска Тракия с горно-тракийска низина по времето на Римската империя. А във времето на 50-те години на миналия век и военно-стратегическо значение, тъй като реката е била много буйна и се липсвали бродове. За живота на местните може да научите в етнографската сбирка към основно училище Никола Вапцаров в Баротин. Малка, но многообхватна музейна сбирка е уредена в специална зала в основно училище Никола Вапцаров в село Баротин, община Доспат.
Инициативата бе дадена от учители, в която с много ентусиазъм се включиха както учениците, така и родителите. Всеки, който открие в дома си старинен предмет или съоръжение от бита на хората, своите деди, бе занесен и даряван за музейната сбирка в училището. Позабравени уръдия на труда, паламарки, чакръци, тъкачни станове, бучки, бъклици и други са подходящо експонирани в импровизираната зала. Великолепни ръкоделия, неповторимите родопски килими, китеници, бродери и плетива показват изкуството, майсторлъка и естетическия вкус на родопчанина от този край. Кухненските съдове, прибори и съоръжения пък подсказват за неповторимата родопска кухня. Красивите описания на всеки експонат тук ще напомнят на младото поколение по най-достоверен начин за историята и бита на хората от Баротин. Дараци, глинени съдове, кръгове за точене на кори. Типичните за родопчанинът от село Баротин празнични и всекидневни облекла за наичийски инструменти. Експонирани тук по подходящ начин създават неповторима атмосфера от миналото, което прави залата и подходящо място за учениците да представят различни дейности, свързани с изучаване и възпроизвеждане на различни български народни обичаи и обреди. Историческата музейна сбирка в Народно читалище Васил Коларов в Доспатското село Баротин е разположена в читалищната сграда в центъра на селото. Сбирката включва стотици оригинални исторически свидетелства и археологически находки, свързани с проучванията в землището на селото и общината. Разполага с богата етнографска колекция, носии и накити, тъкани, вещи за бита. Събрани и експонирани са уреди и пособия за поминъците, земеделие, овцевъдство, занаяти, ковачество и домашни занятия като